С основна реконструкция бившата здравна служба в Никола Козево ще бъде превърната в модерен център за лечение и медицинска грижа. Разрушената през годините сграда със стационар ще бъде възстановена по проект, финансиран по програма Красива България и средства от местни приходи на общината. Ремонтите вече са в ход, като скоро ще бъде завършена покривната конструкция на основната сграда. Близо 200 000 лева ще бъдат вложени в основното строителство и мерки за повишаване на енергийната ефективност на сградата. Проектът предвижда обособяване на лекарски кабинети, амбулатории и манипулационни, като идеята на общинската администрация е да привлече лекари-специалисти, които да преглеждат пациенти с различни заболявания. По предварителен график главният корпус на здравната служба трябва да бъде завършен до края на годината.